се насипеше денот. Да. Да има некој флаш, ти вака и од водиче. Значи сега разбрахме таа вечер салатата од кој ще е. Айде десерта. Ето, оситаш. Много ларш. Десерт ако се върне. И той салатата така. А ние ще пишеме на твоя страница сега. Каже преселена. Значи първи аз реших парите да ги Така. Добро дојдовте во Република. Која? Шчиприја. Албанија е меѓународното име на државата, а албанците си ја наричат Шчиприја. Шиптари. Шкиптар. Да. По-старо име е Албанија, уште од римскиот период, идва од думата Албус, което означава светло или зора, нели? За римјаните, нели, които се живеели в Италија, там започва Римската империја, ето го нашето Охридско езеро. Зората идвала од исток до восток Албанија и затоа Албус, Албанија. Некаде в турскиот, османскиот период, към 15-16 век, става, ражда се името Шчиприја, а откаде е коренот, етимологијата идва од думата Шкипоња, којето означава орел. Албанците себе си се наричат, че се од земјата на орлите, затоа им е и на знамената. Видяхте албанското или ще видите албанското знаме. Един черен двоглав орел на червена основа. С какво се препитават? Ами, доскоро, некаде околу 50% од населението се живеели од земјоделие, което е било доста екстензивно, конзервативно, назадно, както би казале ние. Обаче сега, последните години, туризама е в голем прогрес, голем напредок. Ще ви кажем, ще продължиме, но да ви обърнам внимание, ето виждате ги бункерите, нещо, което е характеристично за Албания от другата страна. Сега ще ги видим. Тук също, сега преди завоя, малко тези дърветата крият, един паметник на майка Тереза. Ето го паметника. Майка Тереза, знаете, албанците я наричат Нана Тереза. Ето ги бункерите пред нас. За тях ще поговорим малко повече после, като им дойде времето. Така казваше цар Симеон. Т.е. премиер Симеон, министър-председател. Откъде си за бунките? От позади. Майка Тереза получава Нобелова награда за мир и е беатифицирана от папата за светица. Иначе е родена в Скопие, в албанско католическо семейство 1910 година. Умира в Калкута, в Индия 1987 или 97 година. Гонджа Бояджио е нейното рождено име. Като малка се замонашва в католически ред, пращат я на 18 години в Ирландия за 6 месеци, оттам за Индия
и там го минава целият свой живот, помагайки на болните и на бедните, нали, за това е беатифицирана за светица и получава Нобеловата награда за мир. От какво се препитават? Казахме, че земеделие има, което е много заостанало. Последните години има страшна експлозия, бих казал, на развой на туризма. 2024 година в една световна класация за прогрес в туризма Албания беше първа в света. Най-голям раст на туристи, които посещават. Имаше 10 милиони 800, почти 11 милиони туристи тогава. Миналата година мислям, че 12 милиони я посетиха, а и сега тази година голема бройка на туристи от целия свят посещават Албания. Тя има 362 км брегова линия, излиза на две морета. Север е Адриатическото море, до град Вльора или Валона, както го наричат италианите, а оттам на юг до гръцката граница е Ионийското море. И това е, нали, фактически магнита за чуждите посетители, туристи. Първите години, когато се започна туризма тук в Албания, говорим за периода след 1991 година, защото до тогава, докато беше социализма, като систем, политически, много малко идваха, беше затворена, една от най-затворените държави в света. Но след това никнаха стотици, хиляди хотели. Там на Дурас, той е само на 40 километри от Тирана, Дураският залив, който е някъде около 25 километри, има, не знам точно, на стотици хотели си. През летото, това е огромна плажа, имам чувство, че игъл да хвърлиш няма да падне на земята. Много туристи посещават Албания. Гледам сега и... Не да гледам, аз също така много често водам български агенции, които организират почивки тук в Албания. Но вече цените не са така атрактивни, както са били в началото. За времето, пак да поговорим за икономиката, нали, защото ме питахте. За времето на социализма е имала тежка индустрия. Албания е богата с различни руди. Има железо, цинк, кобалт, хром. Също така има и добив на нефт в централните, малко към юг, към град Фиер. Нефт получават, но не е достатъчно даже за тяхните потреби. Но преди 2 години Еди Рама, тяхният министър-председател, се похвали, че край град Берат, в близината, центъра на Албания, може да се каже, са намерени след 10 годишни анализи, нали, в земята, са намерени огромни залежи на нефт. Доколкото ми е известно, още не се почнали експлоатацията на това нефтно поле. Както казах, имаше тежка индустрия за време на социализма, но всичко това спре. Фактически няма сега и даже и храна увезват, нямат достатъчно производство на храна, увезват и от Гърция и от Италия. Последните години строят интензивно, вземат кредити и строят пътищата. Даже и сега ние там, където ще минем към Елбасан, ще видите, че много
интензивно се строи този път. Албания по територия е малко по-голема от Македония. Македония има 25 700 км квадратни, а Албания за 3000 по-голема, значи 28 700 квадратни километри. Като население по-бройно, ние в Македония сме някъде около 850 хиляди, а с последното преброяване в Албания, преди 2 години беше това, 2 милиона и 400. И въпреки, че раждаемостта е една от най-големите в Европа, населението в физически смисъл, като бройка абсолютно се намалява, защото огромна част от населението заминава след 1991 година на работа в чужбина. Икономически емигранти. Некъде 1989 беше годината, когато са имали най-много брой на население. Тук почти 3 милиона и 200 хиляди, обаче една трета от населението вече е извън границите на Албания. Какво има отношението към българите? Ами, няма проблеми. Хайде да кажем и за бройката на малцинствата, ще спомня и българите. 2 милиона и 400 казахме, че са вкупно, от които 2 милиона и 200 са се декларирали като албанци. Най-бройно малцинство са гърците в южните части, което е нормално към границата с Гърция. 23 500. След това са ромите, 1000 по-малко, 22 500. И на трето място са българите, 7000, точната бройка ще ви я кажа, 7058 хора. И те са концентрирани в 3 енклави, 3 общности, бих казал. Въпреки, че сега тези островчета, условно кажено, са доста пасивни краеви, ще ги спомним и кой са. И за това голяма част от тези хора, които са се декларирали като българи, се заселват в по-големите центри и в Тирана. Тези, които не са заминали от Албания, има предвид. А тези 3 енклави са областта Гора. Тя се намира в северо-источната част на Албания. Това са некъде около 40 села, от които половината, около 20 са в Косово и 20 са в Албания. Мюсулмани са всичките, но голяма част от тях са се декларирали като българи. Даже има една новинарка, Таня Магалакова, която посещавала тази общност няколко пъти и написала книга за, наричат ги горани или нашинци. Те между себе си се викат нашинци, така се наричат. Втората енклава е Голо Бърдо. Тя е малко по-на север от тук, където сме сега ние. И там има доста села. От другата страна е Македония, град Бебар. Даже има села, които са на 2-3 километри. Едното е в Македония, другото е в Албания. И там са, там са смесени от религиозна гледна точка. Има и християни, православни, има мюсюлмани. И третата енклава е на брега на Преспанското езеро. Вчера казахме, че Преспанското езеро се намира на изток от Галичица. И е поделено между 3 държави. Най-големата част е в Македония, а пък 2 малки кьошенца са в Гърция и Албания. И на бреговите, в албанската част, има 9 села, от които някои от хората се декларирали като българи, някои като македонци.
младите от тези хора отиват и в България, където следват в българските университети. И много от тях и остават там, защото перспективата им е по-добра за собствен развой в кариерата. От друга страна пък има много албанци, които живеят извън матичната държава. Некъде прочетох, че около 6 милиони хора в света, в целия свет, майчин език им е албанския. По границите, северната част на Албания се граничи с Черна гора. Там има също така албанско малцинство. И като гледаме на картата, ако се движиме към по-на юг, от север, от Черна гора, следващата държава е Косово, което е фактически втора албанска държава, защото от 1,700,000 жители, някъде са около 100,000 не са албанци. След това Западна Македония, казахме, някъде около 22% от населението са албанци. Спомнахме и градовете, където са населени. И също така в северо-западната част на Гърция, Епир, до Втората световна война е живеело албанско население, обаче 1944 година един гръцки генерал по име Наполеон Зервас с гръцката армия, с части от армията, прави едно етническо почистване и ги изгонва, убиват много от тях, изгонват ги и сега може да се каже, че там вече няма от албанското население. Вчера един текст на интернет ми падна в очите. Интересно, от един германски автор. От му беше името, забравихме фамилията, няма значение. Начало на 19 век. 1835 година той казва, че обикаля тия балканските територии и казва, че тогава, 1835 година, в околностите на град Атина, столицата на Гърция, се е говорил езика на албанците, на аронасите, които по-късно са елинизирани, гърцизирани. Гърците са майстори за денационализация. И сега, след 1991 година, много от албанците, както спомнах, заминават в чужбина, западноевропейските държави, най-много в Велика Британия ги има, а и в много други. И също така и в Америка, в Щатите. Има и една интересна общност, наричат ги арбреши. Това са албанци, които в 15 век, когато османлиите завземат Албания, до тогава християнска, на север католическа, на юг православна, много от тях се качват на корабите и заминават за Италия. Южните, на много места са се населили, южните части на Бутуша и също така и в Сицилия. Наричат ги арбреши, още си тачат своите обичаи, фолклора, културата и много често тяхните дружества фолклорни идват тук в Албания, Косово и Западна Македония, там където са албанците, и презентират своят фолклор. Питах един албанец тук дали може да се разберат с тях, защото те си говорят един архаичен албански, консервиран от преди
500 години и викат не можем, защото знаем, че езика е жива материя и той еволюира, за разлика от този на арбрешите, който е останал същият, както си е бил от 15 век. Албанците доскоро са живеели на племенски начала, по племена и по кланове. Една голяма поделба всъщност е, сега след малко ще видим една река, Шкумба се нарича, и тя е природна граница между две племена, можем словно да ги наричам. Тя дели тази река Шкумба, извира от Мокра планина, от западната част на Охридското езеро, тече на запад и влиза в Адриатическото море. По този начин дели Албания почти на две еднакви части, северна и южна Албания. В северната част живее племето Геги. Ще видите, има една бензиностанция, дето пише Гега Ойл. Това е племе Геги. А пък долу на юг са тоските. Има доста голяма разлика между тях и в диалектите, и в обичаите, и в култура. Даже бих казал и антроположки се различават доста по физиономиите. Знам, някъде прочетох, двама футболисти са играли в английската лига, от който едният е бил от Южна Албания, Тоска, а другият от Гегите, но от Косово. И те са също Геги. И същите играли в един футболен клуб и междусобно си говорили на английски. Един англичанец ги пита, защо не говорите на албански, двамата сте албанци. Че не можем да се разберем. Защото, както ви казах, големи са разликите. В фолклора, например, тоските долу на юг, тяхният фолклор е проткан повече с лирични мотиви. Пее се за пролетта, за любовта, за природата, за разлика от гегите на север, които са по-воинствени, ратоборни и които пеят за геройство, юнашство, борби и така нататък. Трябва да кажем, че нашите хора в западната част на Македония са имали много, в османският период, са имали много големи проблеми от тези геги. Ние ги наричаме качаци, или на времето са били качаци. Влизали се в нашите села, и градове, може да се каже, и се плячкосвали, убивали, тормозили се хората, отвличали се ги. Има един Милан Матов, брат на Христо Матов, това е един от идеолозите на ВМРО от Струга. Има една автобиографска книга и пише за периода някъде към края на 19 век, когато централните османски власти са много слаби, вече не може да контролират територията както трябва. И вика, ние, жителите на Струга, не можехме да ходим в полето, да си обработваме нивите, защото ирландците, видяхте ги вие там, като минахме, в тия албанските села, рече, ако някой излезе извън града, го отвличат и после търсят откупи. Искам да кажа, което спомнах, че са имали големи проблеми от гегите. По отношение на религията,
мултиконфесионална држава. Најбројно е мюсулманското население. Има на некаде околу 1.100.000 са се декларирали като мюсулмани сунити, но тука има и едни други мюсулмани, така наречените бектеши, доста се бројни тука в Албанија, 115.000. Даже центара на бектешите од целиот свет се намира тука в Тирана. Те се били в Турција на времето, обаче когато Ататурк идва на власт, тој ги изгонва и те за свој центар се избират тука Тирана. Даже пред 2 години министър-председателот Еди Рамо потврди една идеја да се формира в Тирана, повече символично беше това нещо, државата на бектешите, нещо като Ватикан в Италия. Обаче, вероятно това беше политически жест, нищо конкретно не се направи на този план. В северната част на Албанија има католици, албанци, с последното пребројавање 200.000 и в южните и югоисточните части православни албанци 173.000. Има и нешто малку протестанти. Но треба да кажем, че се многу малку религиозни. Повечето се атеисти и бих казал, за разлика от нас в Македонија и Българија също така, смесените бракови не са никакво изключение. Много често се намират смесени бракови, защото, както казах, не са много религиозни. Даже нещо, което ме изненади, което видях първият път, беше, че гробищата гробовете им са смесени, мюсулмански, християнски. Или при нас са отделни парцелите. Този атеизъм се дължи на това, че за време на социализма Албания беше една от много малкото държави в света, където религията е била забранена и със закон. Той в нашите държави не беше много популярно да си вярващ, но тук в Албания за време на Енвер Ходжа 1967 година се носи един закон, където се забранява всякаква религия. И Енвер Ходжа казва: нема мюсулмани, нема християни. Нашата религия е албанизъм. И това трае така до 91-та, когато се демократизира Албания и вече религията е свободно, може човек да се изповяда. Даже ще видим сега, когато правиме обиколката и джамия, мюсулманска и православна църква и католически храм, католическа църква. Ето е Шкумба, реката. Съвременната албанска държава, иначе те се считат за потомци на илирите, един стар народ. Казахме, че те са на запад, стигат и до Охрид, а вече на изток са траките. Но съвременната албанска държава е формирана 1912 година, 28 ноември го считам за свой празник, когато международно са признати на така наречената Международната лондонска конференция.
столицата за 2 години е Вльора. След това той от 12 до 14, от 1914 до 20 година е Дурас или Драч по-нашински. И тогава, когато се събират депутати от цяла Албания, 1920 година, носят конституция, с която се прогласява република и за столица се избира Тирана. Интересно е, че некъде 1923 година в една доминантно мюсюлманска държава министър-председател е един православен архиепископ. Фан Ноли се е казвал, Теофан Ноли, който е премиер, министър-председател, но за кратък период, само 6 месеци некъде. Докато е на власт, опитва се да направи съществени реформи в едно, както казах, заостанало консервативно племенско общество. И една от най-важните реформи му е била в земеделието, където иска една правилна, честна разпределна, обаче среща съпротива от северните племена и от земевладетелите. И след 6 месеци го махат от власт, заминава за Америка и там фактически умира. Наследва го малка една ретроспектива на политическия живот на съвременната албанска държава, да кажем. Наследва го един от гегите, сега в момента ми се блокира мозъка, министър-председател. Как се вика човек? Еди Рама. Не, Еди Рама е сега. Еди Руджа. Ахмед Зогу. Зогу. Той идва на власт, когато сменя този Фан Ноли, този архиепископа, и въвежда един диктаторски режим, закрива парламента, опозицията няма право на глас, медиумите, списанията ги закрива, вестниците. Има само един съвет, който му е като съветодавен орган. И 1928 година се прогласява за крал. И той е първият и последният албански крал. Успява да остане на кралския престол 11 години до 1939 година, 1939 година. В първоначалният период албанците имат много близки отношения с Италия. Тя е от срещу Адриатика. Икономически, културни, политически, финансови, всякакви. Обаче 1939 година италианите, начало с Мусолини тогава, търсят от албанците да им разрешат, да им дадат възможност да си направят 2 военноморски бази. Едната кай Драч, Дурас, другата кай Вльора. И Ахмед Зогу не се съгласява. И това е причина за атака, за агресия от страна на италианите. На 1 април 1939 година нападат и много бързо завземат, защото Албания е много слаба въпреки. И тогава Зогу събира си дрехите, вероятно нещо злато, пари, и заминава за чужбина и никога повече не се връща в Албания. Неговият син Александър Зогу се е казвал, и той междувременно е починал. След 1991 година се опита да се върне тук, да бъде, или пак да си врати позициите кралски, или евентуално да бъде
лидер на Албания, политически, като министър-председател. Имаше движение, но много слабо подкрепено от народа. Вече не успя. Нямаше същия късмет като Симеон Сакскобургготски. Иначе, една малка дигресия. Албанската валута е лек. Вие знаете сигурно. Ахмед Зогов я кръщава по неговия син Александър. Алек. Лек. Оттам идва името на албанските пари. За ваша информация да ви кажем, че 1 евро, сега аз пред няколко дни се върнах от Албания, беше в тия обменните бира. Кемби Море ги наричат албанците. 95 леки за 1 евро. Но както ви спомнах и вчера, може свободно да плащате в евро всекъде без никакви ограничения, даже и в супермаркетите. А сега ще ви върнат леки, това е, ако не представлява проблеми. Албанският език е специфичен. Само да питам сега, има ли потреба да спираме? Някой иска ли да спираме? За туалет на нещо? Няма, значи одиме за Тирана. Що се покажа? Да, за албанския език. Специфичен е, не влиза в ни една група на големите европейски езици, нити е славянската група, нити е германската, нити е романската. Но все пак един германски филолог Франц Бол от средата на 19 век доказва, че албански език е от големото семейство на индоевропейските езици. Мирдита, добър ден. Фалимендери, благодарам. Миропавшим, довиждане. Бирата си е бира. Ракията е раки. А за вода как? Уй. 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 Уй! Деска. Това не се изговаря. Така че внимай се какво ще пиете. Уй. И ракия, нали? Кой пие вода? Вече по-добре бира да се пиете, отколко уй. Нещо активно, и ги трябва да пари. Мислиш? Да. Колко се засиля регулатор напред. Да. Бил, да. Ама и тежък терен има. Како лесен терен му се запна на стража на бастион. Дори имаше пари, се прекинаш наполовина мали работење. Да? Се фалят овие... Се фалят, ама нищо. Потрошија пари се сега. Работат, не, ама не така. Не е суверензитет.
1944 година, когато вече германците губят войната, комунистите албански, начало с Енвер Ходжа, идват на власт и няколко думи да кажем за тяхната външна политика в следвоенния период. Първоначално са близки с Югославия до 1948, или като съседни социалистически държави. Обаче 1948 година се случва така наречената резолюция на Информбюрото, когато Тито се скарва с Сталин и тогава Енвер Ходжа, който е бил ортодоксен комунист, принципиален, и обвинява Тито, че е предал идеалите на комунизма и скъсва отношенията напълно. За една вечер се спуска тук железната завеса, казваме ние перде, и вече не може ни пире да прелети между Югославия и Албания. Знам няколко македонски, охридски даже семейства, които тогава в този период са живеели в Албания, от другата страна на езерото, и не се могли да се върнат назад в Охрид. Чак след 1991 тяхните деца, те старите, изумреха, успяха да си дойдат в Охрид. След 1948 година продължава близки отношения да има Албания с Съветския съюз, но и тая любов кратко трае до смъртта на Сталин 1953 година, защото Енвер Ходжа обвинява Хрущов, неговият наследник, Сталиновият наследник, имам предвид, че не следва принципите на комунизма и прекъсват отношенията и с тях. И тогава се избират за стратегически съюзник китайците, от където имат много голяма помощ в храна и в оръжие, и в индустрията машини пращат много. Обаче 1971 година, след смъртта на Мао Цетунг, китайците организират посещение на американския президент Никсон, Ричард Никсон, идва в Китай, дали стоплят им се малко отношенията, и Енвер Ходжа пак като един истински комунист, да речем, казва: вие приехте да ви бъде гост, бехте домакини на лидера на империалистическия свет, Никсон, и прекъсват отношенията и с тях. И прекъсва и помощта. И в този период няколко години имат много проблеми, недостатъчно храна. Разказвали сме приятели тук в Албания, въвеждат един точков систем, който те го наричат рацион. И давали се им, просто човек не може да вярва, по 1 килограм боб на месец на семейство. 1 килограм ориз също така. Месо 1 килограм, каквото им се падне. И по един хлеб на ден на семейство. Говориме на семейство. След това се възстанових. Китайската помощ има и други измерения. Именно това е второто градче, през което минаваме. Любращ се казва. Някъде около 20 000 жители. Китайската помощ някъде в периода от 1960 до 1965 година, когато има много китайски инструктори тук, нали, помагат в индустрията, в армията, се раждат доста деца с дръпнати очи. Защо ли? И това е помощта. Демографска. Повика и приятел.
или на малко? Куртули. За влак. За малко. Не го научили на школа първо лево да гледа. За бункерите, да кажем някоя дума, когато остават сами без стратегически съюзник и се очаквали евентуално нападение било от НАТО пакта, било от държавите на Варшавския договор, или чрез Югославия, или пък НАТО, Гърция и Италия. И тогава на Политбюрото на Комунистическата партия на Албания решава, че това е 70-те години на 20 век, трябва да се построят, ще ви кажем точната бройка, 211 000 бункери. И започва строежа в следващите 5-6 години. Не успяват да реализират 100% този план. Изградени са 173 371 бункери. Било мали или големи. И математиците са изчислили, че с този строителен материал, бетон, железо, е можело да се построи един град за 80 000 жители. Даже министърът на армията, на отбраната, ето един бункер сега по десна страна ще видите, ето го, голем, а след малко още един там позади тези дървета, ето го, вижда се този. Командантът на армията и министъра на отбраната Бекир Бегай се е казал генерал, той е бил против това да се разхождат толкова много пари, нефункционално, дали има по-добри начини да се инвестират тези средства и материални и човешки ресурси. Обаче го съдят като предател, като не следва линията на партията, осъждат го и го разстрелват. А бил е трет човек в иерархията на Албания. Да имаше одром пред 2-3 месеца, знаеш? И беше блокиран пътя в Сосед. Фактически там е пътят, ондека е пътят. На озгора земя? Да. Да, и ovo сега ново го направил, е байпас. Граждани. Ало. Хубаво, никак. Здраве. Супер. Да, сензори. Kako pominate ovo? Ajde ti rana kad pozvamo strašno. Albanija. Vodafone. Сашо? Да. Тук съм на Vodafone. И аз съм iPhone. Ти ме пита, нали? Да. Vodafone Албания, да. Колко има на 60 км? Има сега още малко сме Елбасан Елбас. и оттам вече е магистрала 45 км. 40. Проблем, че тук някакви нови са или нови пътища.
Не, се минава. тук имаше одрон и за това са направили този байпас. Иначе Кой е новият? Не, тук беше. Нема магистрала, то сега се строи. Да, сега се строи. Сега ще правят и тунел. И това. Ето Сицилия. Аз съм бил там. Си бил? Бил съм, да, 3 месеца. 3 месеца? Ама не като е живот на Елиерството. Наистина? В Джела. Джела. Джела, да. Наистина? Да. Как така? Ето намерих се в България, се намерих стаж 2014. Да. И бях там, да. Полезно. Аз като ставах в Катания и в Джела 150 км с автобус направо ми се взе къла. Що? Защото нали целият остров се минава. От единия край от Катания до Джела, до Майя. А иначе обикаляше там и нещо? Не съм обикалял. То нямаше времето. Работа. 2014 викаш? 2014. Опа. Бил съм аз на много места. Така трябва. Слушай, докато е млад човек. Да. То вече съм стар. Не бе, стар, как го да стар. Не се става, ама когато има човек семейство, Да, има отговорност. почвата е хвърлена. Да. Надълбоко. Пак има. Пак не е човек статичен. Аз пак имам възможност да пътувам. Да. Жената вика, пътувай, поне ти вика. Ние, нали? Хубаво е, нашето. Ма ти знаеш. Пътуваш ти плащаш. Аз като пътувам все по работа, не е за удоволствие, да кажа. Ема и аз си почивам, нали, да седам, нали си пак. Вчера ми се обади Венци, след като се раздели. И вика, аз сега пак ще ходам на 21 май, ти кажа. Ама от 7 юни до 28 ще бъдам там 3 седмици. Само групите ще идват. Групите, да. Ти ще ги позреш и Първата одам, Да, и с третата си идвам. Ама не в Катания, тук в Наксус, Джардини Наксус. Това е там, където имат хотели. Водам и Сицилия група от фирма обучение. Там скапи се, италиани види. За мен е без пари. Не, сега общо живото с корона. По-скъпо е. Например, лани, летото, цяло лето го нямаш. И се свърши забавно. И гърдо беше, мора да дам на заболекар. 150 евра за пломба. За пломба? Да. Това причекаде ми къси гащи, и след него един с яки шубата. Нещо най-как подвеждащо. По песеци. Ой, шумно са ти работата. Да, бе. Ами, Любчо, Ей, ще може ли някъде да се спре за това? може. Добре, колко време? Сега след като минем Елбаса. След малко. Трябваше След 10 км някъде. Да. След около 10 км, като минем Елбасан, тогава. Трябваше да Да, започнем. Там е сигурно. Без да ги опитвам. Дълго е време си. Минаме Елбасан, Временски му е и много. продължаваме към Гана, че там е магистралата. И сестра му че отговори, че прашах на грабли. А той ще се страда да има Точно видиш. Той има някъде към 60 км. Да, сестрамъжливите си мълчат. Да. Казвам само той знае.
после Airbus-а имате на кружното, Да. имате на бензинска. Ще ти кажа, тук е отзад ви мочи. Само нямаше. Значи си имаме бързо напред да строежа на пътища. Не е като нашите магистрали, които очакваме абсолютно време. За един участък от 8 км. Скандалното на нашата магистрала беше, че минало, когато беше направят ремонт, пак когато хората погледнаха за море, Защо ходим по Гърция тук? На Хемус направиха едната част, само за тип ограничение на 90 км. И вече там има, да. Това беше много зелена, а сега бе само по-ляво. бавно и несигурно. Той полицајецот ти бараше кафе такса, Да. тој што ги огледат багаж, омо е трик. Да. Сега вече не Погледам, че другите не се огледат. Трябва да погледам. Да, одзади. Те и румунците не минат. За съжаление. Пътищата, нали си има такива второкласни, къде са труса, нали, от такива на него, главните, където са си. Ние не знам дали има пълнокласни. На документите са. Гледа да плете и влага някакви ефтини материали. Всичко друго, как си послагат чудо добре, като за къде, има това нещо. Човешката общност е Да, крайно ти свършиш. Това е. Те са уредени навсякъде. Да, иначе пък са политици на България, не сещаш. Шпилят за България. Да, широко е хората. Брат, защото ме по-тесно по-много. Джобчето. А ние Велка сам ще спираме. След това А не, защото някакви програма пише Елбаса и Рада. И аз това мисля, че и то Елбаса ще се спираме. И в Елбаса то няма толкова какво да се гледа. Да, само ще изгубим време. Няма смисъл. Кафето обаче, Е, кой не спира? голям потрес в нашата. Сега съм си плащала кафе. Сега аз това, което споделям си плата еспресо, ще е много Ние малко. лошия налик, вместо да пуснем на половината, почва вода да тече. Да. Той на вкус като виж, то си е еспресо. Машината уж пише Еспресото е късно. късно да е с леко да гледам усипа половината вода и А в Албания купувате ли което се дава, които се ядат? Любчо, Ей,
Нещо за кухнята в Албания, да кажем. Характерни неща, традиционни. Което да си слушал да попробваме. Коняк Скендербек. Да, коняк Скендербек. Да се купите. Коняк Скендербек. Коняк Скендербек. Скендербек. Коняк? Коняк. Коняк Скендербек, да. А за яденя, ами, кебабчета. Те на кебабчетата казват кьофте. А иначе, и агнешко се яде доста тук, свинското по-малко, нели, защото заради муслиманите. А тяхно карактеристично ядење нарича се тава кос. Но това немате време, защото трябва много да се готви. Тава кос е ориз с агнешко печено и отгоре с кисело млеко. И това като кроп сама. Това им е некој специалитет. Албански, чисто. Друго, ориенталната храна. Да, много използват и... Не ядат много люто, това знам. Има много маслини има Албания. Изброили се 13 милиони дрвчета и се производител на маслини голям. Обаче произвеждат ги в мали фабрички под домовете. Не се големи износни, или немат износ, както и в Гърция или Италия. В Южна и даже и Елбаса има маслини. Ето ги маслините. Тук е вече медитеранска клима. Ние сме сега вече наближаваме Елбасан. Той е един голям регионален център, 5-6 град по-големите в Албания. Около 100 метри надморска височина, 120, и вече климата е съвсем по-различна. Медитеранска искам да кажа. Има лимони, портокали, смокини много също така. Сега ще видите след малко има много сергии в левата страна си повечето, където ни продават всичките тези неща. Ало! Ацо! Шо преш, бе? Шо? Ево одам Албанија. Вчера ти ме бараше, па не може да се луѓе. И мене ме виде вчера, да, од Трново. Ево ре одам овде со еден од Галеб, еден твој колега, Ацо Марков. Ацо, со добре ли си? Добре. Виж ова, екипа сме заедно. Ојме за Тирана. Не е пензија што вози. Уште малку ли? Може да се... Добар е, супер е, да. Важит, ќе го поздравам. Ајде ќе се чуеме. Поздрав. И син му е Германија, исто вау. Син, да. Вестина? Во исто место, а? Девојчињата им се на иста возраст. Големата пак колку и девојчињата. Така? Али ова е мирен, не е како татко. Километри разлика. Да. Ацо, темперамент. Да, знам на исхода, като излеземе од Елбасан, на една бензиностанција ще спреме.
Рекс. Хотел Рекс. Близко до... До Америчка. Ама чекай сега. Автобуската веќе не е до Лондика, а? Во Нови Београд. Во Нови Београд? Со трамвај иде. Во Србија градскиот превоз ти е бесплатен. Во Белград, а? Да. Во цела Србија. Вистина? Да. Тоа веќе смо го имали дозволено. Ето, минаваме сега през град Елбасан. За прв пат се споменава в историческите хроники в први век од нашата ера, за времето на Рим. Градот тука, дето е бил, се наричал Скампа. А този град, фактически Елбасан, дето сега го знаеме като такъв, е от 1466 година. Мехмед II, турскиот султан, той го основава, защото османлите не успяват да заземат град Круя, едно малко градче високо в планините, където е било седалището на съпротивлението на албанците срещу османлите. Правят им 4 обсади, не успяват в първите 3, чак в четвъртата. Или преди да завземат Круя, създават го този град Елбасан. Как явиш? Елбасан по-маслен. По-маслен. Газни имаме си големи юлници. Газни? Като возим. Да? Идем по копотом, не ме плетни sa колоната. И uvek гледай колко возиш по-лека напред. Значи строго стана, а? А мислам дека имат затегнат. Ало, здравей Силия. И аз исто така. Да, сега бе пред няколко дена и сега точно ево през Елбасан минаваме. Отиваме за Тирана с Бохемия. Мале тук кръстовището е Оригинал. Албански. Всеки минава. Този в център, той е исторически музей. Археологическия, къде е той? Аз не знам точно къде е. Той е историческия, да, дето е с този големия мурал, така ли? Сега ще проверям и ще ти пишам или ще ти се обадам. Да.
Koga planiraš ti ekskurzija? Da. Aha. Porto Romano? Porto Palermo, da, zgrešim. Porto Romano je kaj Duras. Porto Palermo, da. Mnogo je hubав. I ti znaš. Da. Mnogo je interesan. Voskopoja. Ili Moskopolje po našem. Lin. Lin možete i od... Dobre, slušaj da ti kažem. To za Albanija ima mnogo da se razkazва i като се видиме, а предполагам, че ще се видиме преди да реализираш тази екскурзия, нели, защото казваш индивидуално, ще следваш пак. Не се знае. Нема ли през Охрид да минеш? Като на това кръстовище по всеки влиза. Може. И селото се казва Лин? Да. Да, може. Има откъм светлина. А къде? Да. Точно аз сега оттам минах. Кяфасан се казва, да. Да. Като се видиме, ще имаме доста да ти кажа моите съзнания за Албания, але има доста. Какво да се каже. Доста истории. Да, минал съм и там. То не го знам. Да. Да. Седя. Сега трябва да спреме тук за туалетна. Ай, ще ти звона малко по-късно. Тук трябва да обявим. Ай, извинявай. Айде. Да. Ай, ще се чуем. Сега. Малко имаме. Не, тера уж малко. Не знам, няма да туалет. Окружно? Да.
Ова Алпет е бензинската. Рана. Она, Аха. Алпет. Овде нема туалет. Те се домери. Кај ќе паркираш, ти знаеш. Кај ти е згодно. Тука сега имаме една кратка почивка за туалетна. Колко време? Колко е сега? 11, ами 15 минути. 11:15. Очаквайте продължение.